Игра на ниво. Следвано от Бакуган Мектаниум се надига. А по-късно новата поредица Лабораторията на Декстър. Точно тук, по Cartoon Network. Мордекай и Ригби, това определено не е така. Остани с Cartoon Network, следва Парк Шоу. Вероятно с поредната катастрофа. С няколко кулинарни наслади. Единственият проблем е, че той вече е изял всичките съставки. Остани с Cartoon Network, докато отскоча да напазарувам. Чалдър ще започне веднага след паузата.